Аз ни уни своим чето, петина тук ме нищо. На петина тук ме нищо. Аз ни уни своим. На песочин газет. А по нам казва, чуиш им на мене. И ме ве спраги. Може, понехто е отизот, има се брег. И омаре, он е чето инзой. Унесо и тоа, где? Е, почаваш. Унесо и тоа, где?